Казвам добре дошъл на моят гост Петър Кузев. Добре, заварил. Който е пастор. Да. Пепи, ще си говорим на ти. Предполагам, няма да имаш против. Никакъв проблем. Защото се познаваме с тебе от 92-а. Даже 91-а година. 91-а, 2-а. Да. Страх ме да го сметна колко години е това. Да, да. По-добре не. Ще излезеш с мен. Веднага ще си получи предсказание за края на света. Да, да, да. Благодаря ти, че се съгласи да ми гостуваш в студио Нитон. Говорихме си предварително, че подготвям една серия от предавания, посветени за предсказанията за края на света. Помолихте да говорим на темата несбъднати пророчества за края на света. Тоест, много хора питат и се говорят, коментират в предаването долу. Много дати се казвали в годините. Да. Христос, нали, християните говорят за Исус Христос, второто пришествие, други хора по друг начин свързват края на света, нали? Но всичко това е просто, как да кажа, несбъднати пророчества. Както казват журналистите, края на света отново се отлага. Както каза, да, това много ми харесва. Края на света се отлага отново, да. Да. Кажи ми, можем ли да твърдим, че Библията посочва някаква година, някаква дата за края на света? Този въпрос категорично не. И това, което ще представим по някое време, ще отговори на въпроса защо не може да бъде така. Библията поставя акцента другаде, дори когато прави предсказания. Той просто е другаде. Не е в датите, годините, е свързан по-скоро с начина на живота на християните. И изобщо на всички хора много е важно. Каква връзка има с края на света, начина на живот на хората с края на света? Ще разберем накрая. Да не започваме от там. Тога ли? Искам да започна. Ще имаш сценарий. Сценарий имам. Okay. Да. Добре, за края на света имам сценарий готов. Така ли? Всичко. Да не стане отново несбъдното пророчество. При мен няма начин това да се случи. Да започнем с твоя сценарий за края на света. Да. Несбъднати пророчества за края на света. Във всички народи абсолютно съществуват някакви предсказания. Някои от тях са изиграли трагична роля в историята, включително. Дори цяла империя е загинала. И ние така ще поговорим малко за това. Доста интересно. Да. Но като цяло може да кажем, че нашето съвремие, 20 век, 21 век, е пропито с предсказания. Някак си хората, когато чувстват несигурност, вмъкват и дати, и предсказания. Има хора, които са категорични за това, което казват, и дори едно разочарование не ги спира. Посочват нова дата. Когато някоя дата не се получи, има други хора, които правят преизчисление. Те казват, ние ползваме такъв календар, обаче по друг календар. Такъв един пример е това, което майте са предсказали за края на света. Само че това го казвам в кавички, защото ние така го интерпретираме, съвременните хора. Да, дали е така било? Да. Те са много добри математици. Значи, на времето аз изучавах техните иероглифи и те имат така наречените стели. Представи си една каменна фигура, която е обсипана с писмени знаци, много от които са числа. Тогава им научих 20-тична система. Между другото, тя е логична. Но при тях е 20-тична, защото те приемат, че човек има 10 пръсти на ръцете и 10 на краката, така че 20. И за това. Даже се научих да пиша цифри с... Сериозно? Тези. Да, да. Не е трудно. Но това е много логично. Не бях много запален. Да, с чертички, кръгчета и така, да. Yeah. Правих това и даже оставях послания тук, там. Беше забавно, тъй, но забавна гледна точката. Хората, които са изследвали майската писменост, виждат, че тя е изпълнила с цифри. Те са и страхотни астрономи. И въобще при тях астрономическите изчисления вървят с страхотна математика и са много точни. При условие, че те нямат съвременните наблюдателни уреди, нито дори от времето на Галилео Галилей, да кажем. Откъде има тази информация това? Те наблюдават, използват големи разстояния между пирамидални храмове, имат специални обсерватории, които за това са служили, и
поради големите разстояния и многократните наблюдения, те са направили много точни изчисления и са били добри математици. Те имали календари различни. Единът е бил светски, другият е бил религиозен. И ако си ги представим като две запчати колилета, там откъдето тръгват, като направят определен брой цикли, съвпада отново същото място. За тях това е бил краят на света. Само че те са очаквали нещо лошо да се случи. Не винаги е ставало така, но има едно съвпадение в историята, не на майите, а на ацтеките, които ползват подобен календар. В тяхната митология един от боговете, Кецалкоатъл, пернатата змия, майите се го наричали Кукулкан, това е било името му там, но означава също перната змия. Той е бил един добър бог, така го описват, противопоставил се на човешките жертвоприношения, но жреците се съюзили срещу него и го прогонили. Той отишъл на източното крайбреже, на Мексико, направил си един сал от змии, това гласяло пророчество, пътувал на изток, но се обърнал и казал на тези, които остават, аз ще се върна в месеца на тръстиките. И си заминал. Пророчеството. Пророчеството, да. Какво било така безкрайното очудване и тотален шок, когато минават много-много години, една нова империя се появява, това е империята на ацтеките, покорява много народи, стига до крайбрежието, където живеят други племена. И точно на този ден те виждат корабите на боговете, които спират навътре в морето и към сушата една лодка докарва хората същия ден. Че беше първият ден от месеца на тръстиките, нещо подобно. Те са шокирани. Изпращат известие на Монтесума или Моктесума, някъде го нарече. Аз ще използвам Монтесума. Изпращат в Теночтитлан, града им, столицата им, съвременно Мексико. Невероятно Венеция на тогавашния свят. Той е шокиран също. Той живее с пророчествата. И точно в този ден те стъпват на брега. Първо не могат да ги различат, що за същества са. Не са виждали. Не са виждали, защото те са яхнали конете си, които също са с метални доспехи и човека е метален. Изнъж виждат се, разкачва, да. Разкачва се това същество и става човек и сърни. Те така ги наричат конете. Шокът е тотален. Денят, хората, които стъпват. Когато си махат шлемовете, отдолу е бяло лице, с брада, точно както техния бог е бил белобрат. Бил с бяло лице и с брада, така изглежда Кортес, завоевателят, който идва, те още не знаят, че е завоевател на Мексико. Шокирани са. Това какво е сега, изпълнение на пророчество или просто някакъв съвпадение? Лош шанс, съвпадение. Съвпадение. И там е работата, че това съвпада точно с това пророчество, което парализира Монтесума и той само търси начини да ги стопира. Първо с злато. Дава им злато, сребро. Те за това виждат... ли толкова лесно го превземат с да, 500 човека? Да, колко те поудяват. Значи те до тогава търсят злато в останалата част, островите, Куба, дори откъдето идва Кортес. Няма злато толкова. Малтретират туземците, по всякакъв начин гледат за богатеят, но не става толкова лесно. Изведнъж виждат една развита цивилизация, която дори принасят дарове. Имат или много имаме такова злато. Ние страдаме от болест, казали те, която се лекува с злато. Да, това е очността, но те са нямали предвид очността си. Да, така да, са излагали. Да, да. В крайна сметка, Кортес, ако е бил нападнат тогава, той ще е да бъде победен. Но движейки се към планините, за да стигне платото, където се намира езерото, в което е разположен града, той успява да привлече към своята кауза доста племена, които са противни на ацтеките. Тяхната религия, испанците отбелязват, това е особено жесток, с огромен брой човешки жертвоприношения. Да, но да. Те вярват, ето нещо апокалиптично, че ако не принесат тези човешки жертви, как слънцето ще изгрее? Те са абсолютно убедени, че те поддържат целия свят. Те не могат да се представят да спрат тази система. И той започва да забранява постепенно. Кортес първо освобождава пленниците от околните народите и се придвижва все по-нагоре. Съюзява се с враговете им. Тласкалите или тлашкалите. И така и те виждат как той идва. Пробват веднъж да го атакуват, но той е предупреден. Успява да се справи с атаката, като предварително напада. Това е в един град Чулула. И изобщо те виждат, че не могат да се противопоставят. Оръжията, които имат, гърмящи оръжиите. Край, краят на света е дошъл. Какво може да е друго? И
наистина шокът е огромен. Малцина са били тези, които са казали, ние трябва да се борим. Но това се случва чак след като Монтесума умира. Тогава те решават да се разбунтуват и последвалият владетел, който идва, Калтемок, решава да избие испанците, но е твърде късно вече. Макар че първоначално ги прогонват, те се връщат и наистина става апокалипсис съвсем буквално. Нали, говорим, че испанците донасят и нови болести. Тогава най-страшната е била едрата шарка с много висока смъртност. Сред тях те просто нямат никакъв имунитет. Европейците, въпреки че ги покусява болестта, все пак са живели много-много години с нея. Но на фона на новия свят тази болест просто унищожава хората. Така че е било апокалипсис. В този случай нещо се е изпълнило, но не точно както са очаквали, защото бива поставени основите на една нова нация, която доста по-късно се появява, мексиканската нация, но първоначално това става испанско владение. Тъй, Мехико мисля, че значи ацтеки. Да, да. Ние ги наричаме ацтеки, но те не се наричат. Да, така, да. Те са казвали, мисля, Мехико. Нещо да, отворка, точно така. Всъщност Мехико се казва Мехико. Да, сега да, е и така, между другото, тяхната история също е много интересна. Когато те пристигат на това място, те са едно пътуващо, скитащо племе. И те заварват там огромни градове, които са шокиращо запазени все още. Пирамидите в тях. Теотиоакан, така се казва. Място, града на боговете. Това е туристическа атракция. Да, да. И те са шашнати също и виждат една цивилизация, която се отишла. Но за тях се е случило нещо пък друго, апокалиптично, с положителен знак. Те виждат орел, който е каснал на скала и държи в ноктите си змия. А такова е било предсказанието, че това е тяхното място, където видят подобно нещо. Някой бил предсказал и те казват, тук е мястото. Ним е лесен пътят, трябва да покорят други племена там, но те са воинствени. Между другото са съчетавали, казват испанците, и висока нравственост, и същевременно тотално незачитане на човешкия живот. Като испаница не може да си обясни защо е така. Но тези хора са предотвратявали края на света чрез човешки жертвоприношения. Така че когато ги спират испанците, вярват, че боговете ще отмъстят. Слънцето няма да изгрее, то няма сили. Вижте как се бори, червено излиза, битка има там, ние му вливаме кръв, за да може това да се случи. Знам, че... Апокалиптична картина. Знам, че много книги са изгорени. Индиански. Да, много. Много аутодафе. Специално... Даже си спомням един монах католически, забрах името, който има най-голяма заслуга за това нещо. Mm-hmm. И като цяло в момента има няколко само кодекса запазени. Да. Оригинални. За майте специално става. Да, за майте, да. Те плачат много, когато виждат тези книги да горят и много тежко го преживяват това. Смятай каква информация щяхме да имаме днес, какво това се беше запазило. Mm-hmm, така е. Защото те имат 4-5 кодекс с известни. Да, най-известните е Дрезденския кодекс. Да. Дрезденски, един мадридски имаше, парижки имаше и още какво беше. Да. Астрономическа информация със сигурност. Да, много при тях страшно. Има много дати. Така най-новите изследвания, които можем да видим днес, а те наистина са много съвременни, показват, че тези хора буквално се движат от математиката и от астрономията. Например, когато дойде време за края на света, а след това идва обновляването, те пирамидата не разрушават да правят по-голяма, както ние днес бутаме някакъв град. Те върху нея надграждат. И след това още едно надграждане правят. И така пирамидите стават все по-големи, погребват в тях владетелите си. И това става на определено време. Те просто са свързани с това. Това диктува живота им. Има ли някакви податки в Библията за индианците? Не. Няма? Не. Няма. Значи Библията казва как са се разпръснали народите, но не ни казва кой е стигнал пръв. И до къде и как и така. Не. Наскоро гледах предаване в Бразилия. Се установява, че някои хора, които са били там в определен район, който днес е негостоприемен, скалист, но някога е имал невероятна растителност, там е имало хора, които не са били с индиански произход, а с африкански. И това го доказват изследванията форма на черепи, ДНК. Така че Америка не е била колонизирана само от един народ. Имало е смесица, може да е имало няколко вълни и така се счита. Има една книга на Къва Кирам за древните американци. Тя е много интересна книга.
Тя беше единствена комунизма. Да, да. Между другото, книгата е невероятна, защото... Да, той пише и богове, гробници, учени и с тази е по-известен. Това му е заглавието. Да. Обаче да, тази за индианците, да, за древните американци, тя е по-неизвестна. Наскоро даже я видях, аз имам в електронен вариант, но видях я съвсем наскоро. Има възможност в американския Югозапад да се открие годините, в които са живели хората, и то много точно, и да се приравни към нашата хронология. Причината е, че тези хора са се служили с дървета, които в своите пуеблос, местата където живеят, периодично режат дърво, слагат го там и то си стои, минават години, правят нова къща, слагат други дървета и тъй. И когато откриват всичката тази дървесина, а там климата подпомага тя да не гние, просто всичко се запазва, и когато разглеждат годишните пръстини, те почват да ги наслагват и се оказва, че хронологията може да бъде проследена от начало до край. Буквално, и те знаят, разбира се, в съвремето ни, но те могат да видят това нещо доста назад във времето. Да. Които хора, кои са живели там, виждат как има прекъсване, известни години просто няма никой на това място. След това отново се връщат хора, други идват там, което е уникално. Това обаче не може да бъде приложено за ацтеките, които живеят в съвсем друг климат, а за майте абсурд. Там не може. Спомена за календара на майта. Има ли други достигнали до нас писания тяхни, в които се споменава някакъв друг край на света? Да, аз съм се подготвил за това. Така ли? Да, естествено, така трябва. Майта имаха една свещена книга, си спомням, на Киче. Бях си я купил в комунизма. Попол Вух. Попол Вух, да, имаме даже. Да, да. Дали? Не знам обаче дали... Тяхната Библия, така е наричана. Да, тяхната Библия. Тя е мъничка, обаче, много тънка. Но не знам дали там има някакви такива предсказания. Не. Чел съм я, тогава още като ученик, но имаше някакви двама братя, някакви такива алегорични... Те разказват, между другото, за няколко края на света, които биват унищожени, но те свързани с унищожение на хората. Първо били направени от предел, накрая ги направили от царевица и това се оказва... Най-сигурно. Да, най-сънце, да. И пак ядене. Да. И така, все пак царевицата за този народ е както за нас житото и хляба, както картофи. Уриза. Картофи. Да, картофи, добре. За някакъв друг. Та, тези хора са живели с царевицата, но между другото тези дати, които ние откриваме днес, могат да бъдат намерени на техните стели, могат да бъдат намерени също и в техните кодекси. Те са правили изчисления, както споменах, много точни, наблюдавали са Венера, тя е била една от любимите им планети, но не само, разбира се. Да, така че те са имали много стройна математическа система, и една от датите, която бива извлечена от такива източници, е 12 декември 2012, ако си спомнеш. Краят на света трябваше да настъпи тогава, много се афишираше всичко това. Даже филм на филм, така. Да. И така, защото тази дата има всъщност. При тях има страшно много дати, която си избереш. Още повече, при тях има цикличност. Завършва едно, но това не означава край на света, може да означава. Извинявай, въпрос. 2012, окей, не стана край на света. Не смяташ ли, че е възможно начинът, по който се тълкува днес тяхните писания, да е погрешен? Тоест, проблема да не е в тях, а да е в тълкуването днес. Да, да, определено. Стотици години след като... Определено. Може да не е 2012-та реално. Да, така е било при ацтеките. За тях това е край на света, но се оказва просто край на тяхната империя. Чудо голямо не е било, защото пък идва друга империя. Да, но не е край на света. Просто е край на тяхния свят. Не е унищожение пълно и тотално. И тъй да. Но подобно нещо се случва и доста по-на юг в Южна Америка с инките, малко по-късно. И Писаро или Писаро. Това, което се случва, е било... По същия начин, неочаквано, изведнъж появяват се едни чужденци, изкачват се там по склоновете на Андите, отиват в Кахамарка, пленяват върховния инка и света на инките свършва. Империята рухва буквално. Силно, те имат ли пророчество? Не, те нямат пророчество, да. При тях и писменост и други неща са доста по-слабо развити. Имали са писменост, кип, така нареченото. Възелчета, да. Но като цяло са нямали такива апокалиптични. Но те също са вярвали в терната змия, само че го наричат Контик и Виракоч. И когато се появява брадатият испанец пак, нали? Шокът също е, да, голям. Но и ацтеките разбират, че испанците не са богове.
когато започват военните действия, те също са смъртни хора. Дори принасят някои испанци в жертва. Испанците слушат това нещо, докато са обсъдени. Било страшно, да. Така че и за испанците не е било толкова лесно. Даже за момент са мислили, че те ще загубят живота си, особено когато напускали Тиночтитлан и от всички страни ги атакуват. Но да се върнем на майте 12 декември 2012. Някой обаче казва, ама ние го смятаме според григорианския календар. Да, не юлианския. Според юлианския, да. И тогава, като направим това и изчисление пак, излиза 21 юни 2020. Еми, това се случва. Да, обичаме хората да правим такива неща. Помня си, преди време един човек беше публикувал една книга, една с жълти страници, и накрая на книгата имаше един ферман. Буквално разгръща се така една толкова голяма нарочно схема. Нарочно ли не цитираш коя е книгата? Да, нарочно не цитирам. Добре. И там имаше обяснение всичко, ама с такива подробности, че този човек трябва всеки ден да е говорил с Господ, за да може да не пише тия неща. Така изглеждаше. Обаче дойде и замина датата, която беше посочена на края на света. Нищо не стана. И почна да пише опровержение, защо не се е случило така, да, втора част. Но почина човека. Не можа да довърши. За него края на света дойде, образно казано. Там не беше 92-а година. Сещам се кое книга ти, кой човек е дал тези. Да. Да, т.е. много хора се мъчат да казват, да изчисляват. Да. Добре, не смяташ ли, че и самата Библия предразполага към такива, така да кажа, заигравки? Да, разбира се. Защото има много кодове, които всеки казва, нали, Библията има кодове, а сега ще ти кажа какъв е кодът, нали, ма? А всеки казва и нищо накрая. Да, да, има и хора, които наистина правят много сложни изчисления. Брой на букви и т.н. Да. Това е прекалено сложно да се направи и там нагласистиките са големи. Добре, докато... черно-бяло, питам те сега директно. Черно-бяло, кажи ми някакъв текст от Библията, който да дава някаква светлина в тунела, някаква информация за кодировката, как да бъде смятано, примерно, дадено пророчество. Да. Нещо, което да... Нещо да се хванеш, знаеш, да кажа, ето, пише го, виж, пише го. Да, да. Има ли такива неща? Има. Разбира се. Дай пример. Да. Не, сега. Сега, добре. Сега, че ми е много интересно. Добре, ще се постарая. Така, значи първо, малко за самата Библия, за да мога да кажа това. Библията не е написана с цел Бог да ни разкрие някои неща, които на нас ни е любопитно да знаем. Тя не задоволява човешкото любопитство. Това ми е идеята. А ние хората сме говориш като пастор в момента. Добре. Може и така да звуча, да. Библията обаче има друга цел. Това е по-скоро да ни накара да се съобразим с това, което тя казва за морала, с който трябва да живеем. Тоест това е първостепенно. Това е първостепенно. Да. Това е първостепенно. И това е апел, който е отправен към всички хора, не само към християните. Апел към всеки един да се съобразява. Когато Библията е писана в условията на има народ, съвсем ясно, който има географско положение, еврейския народ, да. Околните народи също по някакъв начин са влизали в досег с еврейския народ и те също са получавали, да кажем така, светлина по някои въпроси. Но самата Библия не е възникнала в условия на вакуум. Тя е книга на Близкия изток и тя се служи с понятия. Дори самия Бог, спомена така в Библията, ние го откриваме и в други писания на други народи. Да. Елохим, още в начало. Ел, да. Да, така че Ел, там, и Ел също, да. Ел, да, да, да. Така че Библията не е възникнала в вакуум. А за колкото знам, тя е писана в период от 16 века ли беше? Да, да, толкова. Което е уникален, няма такъв аналог в човешката история. Няма. Друга книга. Да. Свещена, несвещена, да. Да е писана 16 век. Да. И прави впечатление, че въпреки, че в нея има предсказания и те са дадени като че ли ще се случат утре, реално те скасаят едно време много по-напред. И Бог си има някакъв собствен сценарий, по който се движи. Не съобразен с човешкото движение. Не искаме в нашия живот, Ники, нещата да станат. Ако ще идва в края на света, да се случи сега, за да видим ние, особено ако аз съм предсказателя. Обаче... Ама ти ще го искаш що? За да докажеш, да, си прав. Да. Това е идеята. Да, аз да блесна.
Веднъж да, да блеснеш, ще е лесна. Да, да, малко блеснеш. Ама след края на света, то вече няма какво да блескаш. Да, така е. Така е, но на... факт е, че Бог предсказва неща, за които трябва да минат дори хилядолетия, преди реално те да се изпълнят. Обаче прави впечатление, че веднага след казване на дадено нещо и хората искат да се случи утре. Например, се казва, че Ева ще роди дете, което ще победи противника на Бога, дявола. И когато тя трябва да роди първия си син, тя казва, с помощта на Господа, буквално с Господ го придобих това дете. Тя се надява, че това е обещание. Казва, че не е така. И е това желание в наше време да се случат нещата е в цялата Библия. Апостол Павел, той като ние говори за крайния съд, той казва, да, ние, които сме останали живи, да, но той не остава жив. И по-късно, съвсем спокойно, пише, дойде моето време да се отида, но ако обичате Господното пришествие, ще го видите. Така че в този смисъл ние трябва да живеем и с тази мисъл, че ще се случи в нашия живот, но да не забравяме, че ако не се случи, това не е голямото разочарование на живота ни. А Бог има планове, на които ние трябва да се подчиним, а не да го подчиним на Него. Тоест, да разбираме, че ти в момента разделяш края на света в два варианта. Единия, който е глобален, или когато човешката цивилизация ще приключи, и другия, който е в личностен аспект, защото реално края на света за всеки един от нас идва когато дойде времето смъртта му, когато ти дойде часът, когато починиш. Да. Тоест, и едното е края на света, и другото е края на света, само че едното е за теб, другото е за цялото човечество. Да. Възможно ли е Библията да набляга, т.е. да говори за двата вида края на света по този начин? Да. Защото реално за мен, за теб, за всеки един, една личност, един човек е важно варианта за теб кога ще дойде края света. Да. Както сме седнали с тебе тук, има една книга, пътеводител на галактическия стопаджия. Да. Там има един ресторант на края на Вселената. Да. Гледаш как загива Вселената. И ние сега тук от теб може да правим същото. Да. Да гледаме края на Вселената, само че той може да бъде утре за нас. Да, точно. Е, това е, да. Така е. Наистина има край. Само че, между другото, Библията не говори за някакъв тотален край, небитие или нещо подобно. И Армагедон. Армагедон е, точно това е, разрушение на света, какъвто го познаваме. Библията така пише. Земята и каквото се е вършило по нея ще изчезне. Обаче веднага след това каза и видях много небе и нова земя. Винаги има създание. Какво казваш сега с други думи? Ти забележи, че това малко прилича да, на това, което е при другите народи. За майите говорих. Има цикъл. Те очакват да свърши нещо, но това е и новото, което започва. Правим новия храм, още по-голям. И тъй. Така че винаги смъртта не е краят. Тя идва в този свят. Тя може да дойде в личен план, но това не е краят. След това има повече. Бог има последната дума. Не смъртта, не разрушението. Той има последната дума. Много обнадеждаващо. Много... Да. Така е. Дава смисъл. Бог не поставя акцента върху края, а новото начало. Това е силният акцент. Там ще живеем с него. Кажи за Армагедон. Така, да. Тъй като това е, как да кажа, в основата дори на съвременната култура. Има филми Армагедон, да, филми, да, да. Апокалипсис. Апокалипсис, да, сега, утре, да, в други ден. Утре, в други ден, да. Не ли коя си дата. Да. Е добре да си спомене откъде идва. Има едно място в Израел, полето на Магедон. Има един град и поле. Там са ставали много битки. Дали заради това, аз не мога да кажа, въпреки че съм пастор, в книгата Откровение е употребена тази дума. Буквално означава хълмът на Магедон. Там в онази долина друг хълм, освен място, където е града, няма. И той е хълм, защото в крайна сметка се напластяват различните културни слоеви във времето. Това днес ние откриваме там. Даже са правени доста разкопки, открити са неща и т.н. Така че ние не знаем какво точно означава това библейско понятие сега със 100% сигурност. Но може да предположим. Тъй като там ставали много битки, идеята е, че това е мястото на последната битка. Всички, които са на страната на Бога, са на едната половина от земното кълбо, образно казва, а другите са заели другата и са настръхнали едни срещу други. Това е обикновеното схващане. Само, че в нашето съвремение се пренася като край на света. Това е битка на доброто и злото в Библията, която в крайна сметка бива спечелена от Бога. Тоест ти казваш, че това по-скоро ще бъде един духовен конфликт.
конфликтът е духовен. Той не е... Не е мечови и саби. Да, не е двете половини на света една срещу други. Да. Да. Това е духовен конфликт, така че няма такова поле буквално. Просто Библията е с много тежък и дълбок символизъм. Тя понякога използва някои неща. Например, Библията говори в край на времето за Великият Вавилон. Кой помни днес Вавилон, освен че е град на разкопки и че се намира в Ирак? Даже някои хора изобщо не го знаят. По-скоро са чували за научно-фантастични сериали с името Вавилон и така. Но Библията говори за това, защото той е мощен символ и ще се използва в края, както и Магедон и Армагедон. Тъй, че в този случай може да кажем съвсем категорично, че това е един конфликт между доброто и злото и той е навсякъде по света, където има такъв блъсък. Между другото, ако трябва малко да върна назад, Библията е категорична, че ние не трябва да се страхуваме от различни събития, които се случват. Дори да са катаклизми. Като че ли те ще означават края на света. Например, в Иеремия, аз стиха съм си го приготвил, 10 глава, 2 стих, се казва: не дейте да учите пътя на народите и не се плашете от небесните знамения, по причина, че народите се плашат от тях. Само да кажем какво е Иеремия. Значи Библията се дели на книги, различни книги. Е малка библиотека. 66 книги. Да. Дели се на Стар Завет и на Нов Завет. Иеремия е един от авторите на една от книгите в Стария Завет, който е пророк. Да. Той май имаше още една книга, Плач Иеремия. Точно така. Да. Значи той го казва това нещо в тази книга, която е писана, да кажем, 5-6 век преди Христа. Да. Горе-долу. Да, да. Така. Да. И той го казва това нещо на един народ, който е заимствал твърде много от ученията на другите народи. Исаия, който е преди Иеремия, и в Библията е преди Иеремия, и в времето е преди Иеремия. Да. Той, например, каза, че хората са възприели много от изток и предвещатели си имат като филистинците. Така че хората обичат и търсят дори Божия народ, като виждат, че нищо не се случва, а имало такива поговорки, времето минава, нищо не става, нищо не се случва, и почва да се допитват до разни предсказатели и т.н. нещо, което Библията между другото забранява категорично. Също така започва да се покланя в дните на този пророк Иеремия. Това е малко преди да дойде Навуходоносор отново в Вавилонското царство и да завладее и окончателно да унищожи еврейската нация. Малко преди това тези хора са се покланяли на небесното множество. И когато нещо се случи там на небето, например, появи се комета, хората не са разбирали какво е това, или си появи нова звезда, свръхнова, или нещо подобно, всички са изтръпвали, че нещо ще се случи. Бог обаче тук все едно предупреждава хората: не дейте да учите този път, не се бойте от такива неща, които стават. А в миналото, като се появи комета, и ако е с кървава опашка, това означава войни, сечета и хората се плашат. Да. Всъщност народите се боят. И съветът е: не се страхуват. Иеремия иска да успокои хората. Същевременно той ги насочва към Бога, разбира се. Това, което го цитираш от този пророк Иеремия, не се плашете от небесните знамения, е много актуално днес. Да. Изключително актуално. Актуално е, защото някои хора гледат кога се подреждат планетите. Казано е преди 25-6 века. Не се плашете от небесните знамения. Да. Защото сега са почва, нали? Тая комета, така имаше там една, Захария Сичин беше споменал за планетата Нибиру. Дето щяла така, па през колко години... Още повече, че тя не съществува, е ни открита от астрономията. Да. Значи астрология в миналото е имало. Зодиака, как влияе на Земята и т.н. Но същевременно той е било преместено и с много добри изчисления, астрономия. Така че много неща са могли да бъдат предсказани. И това нещо е привличало така погледа, защото се оказва, че небесната механика е предсказуема. Може някои неща да се предскажат. Въпросът е, че когато се наредят планетите в една редица, това не се случва много често, да? И тогава на някой му штуква, че може да стане нещо. Да, и поради тази причина съвременните така предсказатели използват подобни дати и казват: нещо ще стане. За първи път се случва подобно нещо. Да. И при някои случаи това е факт, но нищо не става. Нищо не става. Да. Пак да кажа, не се плашете от небесните видения. Да. Казано е преди 26 века. Да. Ако видим комета, кървава опашка или нещо,
Даже имало е случай, когато една от кометите се появява и нейната опашка, между другото, минава през орбитата на Земята и тогава някои шарлатани, буквално, са продавали хапчета против отровата, която е в кометната опашка. Между другото, наистина се е съдържало вещество, което е опасно, но той е в толкова разреден вариант в космическото пространство, че абсурд е да проникне през земната атмосфера и нещо да не направи. Но това е и начин някой да спечели. Хората и от краят на света ще спечели просто. Сега една любопитна информация се срещат. Марк Твен, който е бил много добър приятел на Тесла, може би най-добрият му приятел, а да не бъркам, само да подведа без да искам, мисля, че се ражда в годината, в която минава Халеева комета и почива в следващото им минаване. Чувал съм това, да. Да, което е много странно и то свързано с Тесла пак по някакъв косвен начин. Да, да. Е вкарва малко така жълто. Да, да, да. Защото така. Това е комета, която на 70 и колко години беше? Две ли беше там? Да. Нали, се вижда. Да. Между другото, Бог също може да се изслужи с такива знамения, за да покаже, че нещо се променя. И Библията споменава това. Ще дойде време, когато Слънцето ще потъмне без реална причина. Луната ще стане кървава. Така пише. Небесните звезди ще паднат, има с предвид метеоритен дъжд, а не слънцата пръснати. Тези неща ги пише в Библията. Пише ги, да. Че това ще се случат преди края на света. Преди края на света, да. Изведнъж нещата ще излезат извън обичайния порядък. До сега те са били обясними, изведнъж стават необясними. Но през вековете християните също, когато видят нещо подобно, са си казвали, значи края наближава. И това действа стимулиращо. Стават хората по-внимателни. Обръщат внимание, да, така е било. Верно ли е, че чувал съм, че преди края на света Библията пише, че много земетресения ще стават. Да. Пише го това. Да, това го пише. Земята ще се тресе много, но и небесните сили, пише там, ще се разклатят. А като имаш предвид, че нашата слънчева система е часовник, перфектно нагласен, всичко може да бъде предсказано. Ние можем да изпращаме апарати, които да достигат много далеч и всичко това да става в невероятен синхрон. И за това дори не е необходима друга механика, Нютоновата е достатъчна, макар че може да се направят по-точни изчисления. Тоест всичко е много предсказуемо. Когато Нютон превръща всичко, което е тайнствено, в нещо, което се помества в няколко формули, това е било шокиращо. А и самия той много вярващ човек е считал, че е открил Божия замисъл. Айнщайн, който не е библейски вярваш, между другото, той има по-различна представа за Бога, той също каза, искам да му видя мислите, как го е мислил това нещо. Така че хората винаги се опитваме да видим нещо тайнствено, нещо... Моята детска стая като дете имах два плаката. Единият беше на Айнщайн, другия беше на Брусли. Да. Айнщайн ми е любимец от дете. Между другото, още нещо така интересно. И обикновено, като видим някакво изварено събитие в нашия живот. Например, нямало е войни, изведнъж започне война. И си казваме, аха, края на света идва. Интересно е Библията, като говори за войните, тя казва, че народ ще се подигне против народ, царство против царство. На някои места ще има глад и трусове и мор, на друг, ай, COVID, имам освен всичко. Но там пише, това ще бъде само началото на страданията. Е, стига да. А ние като че се готвим, нещата край свърши света. И имало е хора, които като е започнала Първата световна война, са казали, ако това не е края на света, кое ще е? Идва и втората. Сега очакваме още някаква война да се отприщи трета ли световните. Това не бива да ни плаши. Защото и самия Христос там заявява, като видите всичко това, повдигнете главите си, наближава спасението. Така че ние не трябва да се вторачваме, о, нещо лошо ще се случи. А да очакваме доброто, което ще. Да очакваме доброто, което идва и да се готвим за него, защото това, което... Току-що ти направи една изключително полезна, изключително качествена психотерапия, която е безплатна за всички, които ни гледат. Да, да. Това е нещо уникално, което казваш. Да. Като видим всичко... Не се шашкайте. Да. А вижте доброто, което идва. Да. И доброто, което трябва да правим. Когато се случи нещо, което е изварено, ставаме по-внимателно. Например, отивам съвсем наскоро да си сменям паспорта. Международния паспорт. На съседното гише ми казаха, потропайте и питайте дали нямате глоби. Потропах аз,
стари глоби, които преди години още. Да. Изобщо не съм знаел, аз съм си карал с нормална скорост, ама той имал по-малко ограничение на скоростта, по-ниска скорост. Както и да е на едно и също място, което да. Показва, че аз просто не съм видял знак, да, да. Се оттам. Така, не беше кой знае колко, не беше и малко. Знаеш колко внимателен станах сега? Дале. Да. Държи влага наистина. По същия начин, като видим нещо такова разтърсващо, трябва да си кажем какво трябва да поправя аз в себе си, за да може доброто, което идва, да го посрещна. Знаеш ли защо? Не мога да си обясня защо човек се замисля за по-добро, се замисля за по-стойностни неща, за по-духовни, по-смислени, само когато вижда някакъв зор. Имаше една много хубава мисъл, че Бог е като резервна гума. Ало, кога се сещаш за нея, да? Това е страхотно, да, но съжаление... Не е моя мисълта. Като един апокалиптичен пророк бих искал да я престоя, обаче няма как си бъдам се. Да. Така че... Ти нямаш дата за кранството, нали? Да, накрая, датата накрая, разбира се. Да, добре. Да. За края накрая се казва. Да, добре, добре. Да. Ние се сещаме за Бога само когато нещата опрат до кокъл, както е народната поговорка. Гледах един човек, който е в Харков по време на бомбардировките, вече е в България. Той е бил в посолството ни тук в Украина или там, можах да разбера, дойде тук в България и между другото, докато там предаваше, той казва, знаете ли, по време на война няма ти. Стои в коридора с един, да се молим. Тъй, че наистина, когато има такива неща, те трябва да ни стреснат и да си помислим. Да, края на света идва, перчен. Ще дойде някога. Аз какво мога да направя? За себе си. Хората около мен. За бъдещия свят, който поне Библията обещава, че ще дойде нещо по-добро. Защото тоталното унищожение не е предмет на Библията. А тоталното съзиждане на нещата по-добри, отколкото са били. Това е. Страхотно ти го казваш и ти благодаря за това, което казваш. Моля, моля. Кажи ми нещо за... Прекъсвам те, извиня. Да, няма проблем. 666. Уха. Кой е това? Между другото се е считало в човешката история, че 666 година трябва да дойде края на света. По същия начин 1666 година. Пак се очаква края на света. Да, вече християнството е много здраво стъпило. Докато в 666 година, макар че вече е станал повседневно, да. Но в един момент, когато идва тази година, също хилядната година по същия начин се очаква. Хилядната, да, да, знам. Защото Библията говори за милениума. Така, милениума, да. Но това не се осъществява и хората се очаква нещо да се случи. Не става нищо. Но това провокира изследването на въпроса за 666. И дори и днес могат да се видят картинки, на които на челото на някого пише 666. Пълно е с такива. Библията обаче изобщо не казва подобно нещо, че на някого на челото ще пише. Там се казва, че ще получи белег на челото си или числото на името на звяра. Сега няма да разглеждаме какво е звяр. По принцип означава държава, управление. Обаче там пише, който е разумен, откровение. Нека сметне числото на звяра. Откровение 13 глава, последния стих. Нека сметне числото на звяра и числото му е 666. Така че то трябва да се сметне. Не го пише 666. Не трябва да го виждаме в този порядък. Изисква се да се сметне, си, който да, е разумен. Да, така за там. Някои хора скромни са казвали, ами до толкова не стига, не можем да го сметнем. И трябва да бъдем много внимателни как се пресмята това число, защото спекулации има всякакви. 666 определено е число споменато в Библията, но не, че трябва така да се изпише 666, а че трябва да се пресметне. Гръцката дума, между другото, означава и преброи и пресметне. И двете неща. Означава... Сметне, преброи. Да, да. Това означава... Там се казва числото на... Че не го виждаме по този начин написано. Числото на звяра, но от друга страна се казва, също продължавам стиха, защото е число на човек. Число на човек, да. Тоест, хем е число на звяра, хем е число на човек. Всяко да. Значи, че звяра е човек или че човека е звяр или да. Че... Има различни интерпретации. Да. Най-разпространената от протестантите е, че това е папата, който има такава корона, на която пише 666. Да. Само, че не го пише с цифри, а с букви, които се смятат. А, сега, виждаш ли тук? Така наречената титла Vicarius Filii Dei.
е чувал. Това, като се изпише. Да, като се изпише на латински, като се сметна цифрите, получава сега, се наистина, но тази титла, първо неофициална, намира се в фалшив документ, доказано фалшив, католическата църква първо каза, че е истински, но минават години, да, признава, че е фалшив. Аз не съм виждал папа с такава снимка. Няма, няма. Значи това е измислица, че има такава корона. Това е измислица. Неговата дори официална титла е Викариус Крист. И така, че, а не Викариус Филиде. Да, да. Търсена е такава корона. Между другото, когато човек иска да си нагласи нещо, ще споделя нещо. Аз минах през такъв период с моят живот. Много се интересувах от такива неща, много четях, но моето име, когато го напишеш Николай Божидар Роптончев, сега забравих две вътре беше накрая. Как? Го докарах 666. Ай, с нагласистика, нали? Две ита, две... Аз се тръгвам от накрая. Но, имам приятел, ти го познаваш, Венци, Венци Панелто. Да. Той завърши в Германия теология, нали? И той ми е споменал, че в оригинал, това са го учили, има вероятност цифрата да не е 666, а да е 616. Да, така е. И от тук вече... В един ръкопис или група ръкописи. Да, и от тук вече сайт мод. Да. Какво правим се? Значи, със сигурност е 666, защото има си начин, по който може да се проследят ръкописите. Като школи, откъде произлизат, да, и така. Цифрата е тази, 666. Обаче в Библията има дълбока символика. Пак казвам, Библията е дълбоко символична книга. Исус говори с притчи на хората, но това са истории, защото историите завладяват. Те говорят на хората от тогавашното време. Езикът им е понятен, разбран е. Така че когато Библията дори говори за предсказания, цифри и т.н., тя отразява една действителност тогава, каквато е, за да представи нещо, което е по-голямо. Пример, тогава, като има роби, които са подчинени на някой господар, често те получават някакво дъмгосване, някакъв белек, с, да, който, да, те... Могат, да. По същия начин, тук е вмъкната тази идея, че в последното време ще има една глобална сила, наречена Великия Вавилон, която ще подчини всички хора, които не се съпротивляват достатъчно. За другото, Библията прави разлика. Някой получава белега на челото си, други на ръката си. И това показва, че някой умът им е подчинен, докато другите не са убедени, че е правилно, ама трябва да съживее някакси и се подчинява. В Библията обаче има и нещо друго. Божия печат. Той също е споменат. Само че там Божия печат се слага само на челото. И не се споменава никаква цифра. Това е символизъм. Много дълбок символизъм. На кого принадлежиш? Бог си знае неговите и ги е подпечатал, докато противника на Бога си е подпечатал своите. Това е. Много дълбок символизъм. Много. Изключително. И... даже книгата Откровение, тя стъпва на Стария Завет. Ако човек не е чел Стария Завет, там има буквални препратки директно към Стария Завет. Затова не можем да разглеждаме отделните книги в Библията като просто отделни книги. Всички са свързани и то много дълбоко. Защото макар да има хора, които са ги писали, все пак се приема, че автора е един. Да. Между другото, Христос казва хората, които много обичат да ровят, да търсят и така. Деяния на апостолите. Исус се възнася. Това е след възкресението му. И те го питат: Господи, кога ще върнеш царството на Израел? Значи, представи си. Той идва, те мислят, че ще стане цар. А той умира. Шок. Те са... не могат да го преживеят това. Той се явява възкръснал, тръгва да си отива, разпраща ги по целия свят да проповядва там. И те го питат: царството на Израел кога? Много деликатно Христос им казва следното, аз ще го прочита сега. Не за вас, Деяния на апостолите, да, това е книгата непосредствено след Евангелията в Новия Завет, Новия Завет, да, първа глава, седми стих. Той им каза: не за вас да знаете години или времена, които Отец, Бог Отец е положил в собствената си власт. Така че Бог си запазва правото някои неща да ги задържи. В Новия Завет книгата Откровение е книгата с предсказанията повече, пророчествата, дълбокия символизъм. А в Стария Завет има друга книга, книгата Даниил, на пророк Даниил. Да.
Данил по същия начин иска да разбере кога ще бъде това събитие, онова. Иди си, Даниле. Думите са запечатани за края на времето. Ти си отиди. Ще дойдеш време, ще застанеш дела си. Сега обаче си отиди. Човешкото любопитство понякога така подкача и Бога. Кажи, кога ще бъде Бог. Кажи. Не, за тебе. Той казва, ще дойде време, когато ще бъде изследвано, ще бъде търсено. Е, тези кодове да бъдат разбити, съвсем образно казвам. Отвори малко Апокалипсис, дръпни завеста, нали? Апокалипсис, това значи, дръпни завеста, разкриван. Разкри ни малко така нещо, някакъв библейски код. Добре. Някакъв библейски код, да. Някъде нещо, ключ за разгадаване на... Да. Някой може да каже, сега дайте Паша, почне да чета, да видя какво, така ли, не е ли така, да провери някой човек. Мога да го направя даже без пари. Добре. Така. Край, отиди хонорара. Сегла се. Сега, това, което ще направя е от самата Библия, защото има един основен принцип. Библията тълкува сама себе си. Кой го казва този принцип? Кой го казва този принцип? Така, той е вътре в самата Библия. Аха. Той е последния начин. Дава си нещо, например, пророк Даниил вижда видение. В което видение той вижда една статуя. Там е описан. Само да припомна. Пророк Даниил, това е да кажем първата част на Апокалипсиса. Това, което е Стария завет. Нали така? Да. Да, окей. Да. Така да го кажем. Да. Това е Старозаветното откровение. Старозаветния Апокалипсис. Това е много... Библията винаги е примесена с историята. Много примесена с историята. Значи това са исторически персонажи, които са съществували. Цар на Холодносор, да. Валтасар и т.н. Даже имало е време, когато археологията не е открил доказателство, че Валтасар е последният цар на Вавилон, когато... А Библията го пише. Да, Библията го пише, а по-късно това е доказано от археологията. Това е тъй. Но искам да кажа, че история и пророчества са много добре смесени. И там пророк Даниил вижда някои неща и той си чуди, не знае какво е. И Бог дава разяснение какво означава тези неща. В случая са него сънува цар Навуходоносор, но Бог го разкрива на Даниил и му казва, златната глава означава това, среброто след нея, гърдите и мишците, ръцете, означава това, коремът и бедата. Това е описано от този пророк. Това е описано, да. Означава това и това, кое царство ще се появи. След това обаче Даниил почва сам да вижда видение. Бог му разкрива неща. И виждаме същата пророческа вирига, кое царство след кое царство ще следва. Отговаря на историята. Да, отговаря на историята, да. И то там виждаме историята в много едри штрихи. Обаче прави впечатление, че ако във втора глава да навино, където е образа, там ние виждаме, да я наречем така, светската история. То в седма и особено в осма глава символите са тотално променени, за да отговарят на по-духовната страна. Например, металите са във втора глава. След това се използва зверове. Даже един от тях не може да го опише. Другите, един я прилича на лъв с орлови крила, другия на мечката. Много дълбок символизъм, между другото. Свързан с неща, които Библията също говори, но да спра до тук. След това в 8 глава, изведнъж вече тези царства са представени чрез Овен, чрез Козел. И там направо се казва, че Козелът е гръцкото царство. И това се случва много преди да се появи Александър Македонски. Големия рок е първият му цар. Ако познаваш историята. Ако се чела, ти знаеш, че много хора се сравняват с Александър Македонски. Той е техният пример. Юлий Цезар, например, да, той е новият, според него, Александър Македонски. Тъй. И други се виждат в тази величина. Библията предсказва това нещо. Но това не е най-интересното. Най-интересното е, когато се стигне до години, защото има споменати и периоди. Чакам да кажеш ключ. А, така. Ей, тук вече стигаме. Ама, нали, нека така да разпавам любопитството. Да. Кот искам. Сега, например, в Библията има пророчества за 2300 денонощия. Даниил не може да го разбере. Може да стане 2300 денонощия. Там се казва, светилището ще се очисти. Не е само значи това. Да. И Даниил е зачуден. Няма да го разглеждаме това голямо пророчество. Да. То отива много напред във времето. Той е зачуден. Какво е това нещо? В 9 глава той разбира, че времето, което евреите ще бъдат в Вавилон пленници, е 70 години. То е буквално 70 години. И тогава Бог му дава едно друго видение за 70 седмици. И казва, това ще е времето, благодатното време на твоя народ и времето, когато ще дойде князът Месия. А Месия, това е еврейската дума за Христос, означава помазаник. Миналото, когато някой е ставал цар или свещеник, са го помазвали. Все едно властта идва свише. Така че в този случай, когато ще дойде Месията, ще бъдат 70 седмици до тогава. 60. Първо се казва 7 седмици, 62 седмици, след това накрая остава една седмица. Обаче, ако го сметнем в седмици, нищо няма да се получи. Пророк Даниил живее
Той отива в Вавилон около 605 година преди Христос. Ако напред 490 дни, 70 седмици, нищо. Даде на нищо, абсолютно нищо не се случва. Той се е там още и така, даже не си е взел изпитите и матурата там, да, пред цар на Богодонсор. Какво ще се случи реално? Ето тук идва библейския код. Когато Библията говори за много дълги периоди от време, а не 70 години, тя използва странни изрази. Например, 2300 денонощия. Буквално в оригинала 2000 сутрини и вечери. Обаче това напомня на сутрешни и вечерни жертвоприношения. Защото това е светилищният език. И тук имаме изцяло свещена история. Не светската история. Тук е свещената история. Също нещо е, когато говори за Месията, че ще дойде. 70 седмици. Защо пък седмици? Ако го превърнем в години, тогава ще яхнем. Това е математическо доказателство, че Исус е Месията. Там се казва от заповедта да се съгради изново Иерусалим. До княза Месия ще бъдат 7 седмици и 62 седмици. Последната седмица, в половината на седмица, той ще направи да престанат жертвата и приносът. А в края на седмицата ще свърши благодатното време за еврейския народ. Чакай, това, че е много сложно. Това. Много сложно, нали? Много сложно. Това. За нормалния човек, който не е обвързан по някакъв начин деноминационно, религиозно, това са изключително интересни неща. Защото това го пише Библията. Значи, без значение сега ти пастор ли си, кой е протестант, кой е православен, кой е католик, кой е будист, кой е мисиоманин. Да. Няма значение. Тук говорим за глобални неща, касаещи човечеството. Така е. Точка. Мисъл, няма, как да кажа, всеки да дърпа към себе си. Да. Независимо каква позиция заеме в този живот. Верска, социална и друга. Това нещо е така. То просто е тъй. Прекъснах те, но исках да те похваля. Моля? Прекъснах те, казвам, извинявай. Няма проблем. Но исках да те похваля. Това доказателство, което няма сега да разгледаме в така основно, как разбираме, че тези седмици са години? Има два текста в Библията. Ето как Библията обяснява себе си. Единият текст е от книгата Числа. Тази книга не е толкова известна. Това е пак книга в Библията, в Стария Завет. Първите пет книги, да. Тази книга е една от тях. Първите, така наречената Тора. Тора, точно така. В тази книга евреите се преброяват. Затова книгата е наречена Числа. Колко хора са излезнали от Египет и така нататък. Да. Има няколко места в Библията, които са като тресавище. Едното е родословието. Затъваш просто там и едва излизаш на другия бряг. За евреите е важно, да. Другото е числата. Кое племе толкова са преброили и така. Затъваш и там. Жрото 666 се споменава и в едни Адоникамови потомци. Възможно е. Това е третото споменаване на числото 666. Да. Другото е за Соломон. 666. Таланта. А до Никамовете потомци и откровения. Да. Това е. И така, и така, че това е едно обикновено число. Ако имаш числа? Телефона си 666, не би трябвало да се притесняваш, да? Няма нищо, както казах, това трябва да се сметне, за да се получи. Не да го видим изписано и че то е нещо страшно, магично или не. Няма нищо подобно, да. Нормално число е. В книгата Числа се казва, според числото на дните, през които се гледахте земята, евреите са на прага на хананската земя, биват изпратени съгледвачи, 40 дни разглеждат земята. Ама, както Бог е описал, такава е точно, но те я разглеждат цялата. Всеки ден за една година, 40 години ще теглите поради беззаконието си и ще познаете какво значи аз да съм неблагоразположен. Нека да опиша защо е така. Бог изглежда много лош тук. Но Бог ги води, велик народ. Извършва сумати знамения в Египет и накрая казва, ще ви дам много хубава земя. И ги изпраща и те 40 дена не могат да се нагледат. Обаче, като се връщат, казват, точно както е Господ описа земята, такава е, мляко и мед текат там. Обаче не може да я предвидим, давай обратно в Египет. И това нещо, Бог казва, не е добро, няма да влезете. Но вашите деца ще влязат. Но вие пък 40 години ще обикаляте. Ей, тъй да си я гледате. Това е връзката 40 дена, 40 години. Точно така. 40 дена, 40 години. Има символизъм. По един ден ви определям за всяка година. Това не е текст, който можем директно да отнесем там за 70 седмици. Но все пак е един ключ, който се съдържа тук. И ако е едно нещо, ще си замълчим. Обаче срещам второ място. И тук почва вече да гложи делописството. Това е книгата на пророк Езекиил. Значи след Еремия е Езекиил. Да. Езекиил обаче е... Еремия дълго време е бил в
Иерусалим, докато Езекил е един от първите пленници, закарани в Вавилон. И той също получава видения. Видения, които са даже доста странни. И наистина някои неща не може да си ги обясним. Някои от виденията никога не са се изпълнили. Но в книгата Откровение са цитирани негови неща, само че мащаба е глобален. Те в миниатюр не са се изпълнили, защото са били така наречените условни пророчества. Имало е условия. И тъй като условията не са се изпълнили, докато апокалиптичните пророчества, каквото и да стане в този свят, нищо няма да попречи да се случи това събитие, което Бог е казал. Така че ние вече разглеждаме такива апокалиптични пророчества. И там Езекил, между другото, заявява: и като навършиш тези, това му говори Бог, тогава легни на дясната си страна и носи беззаконието на Юдовия дом 40 дни, по един ден ти определих за всяка година. Пак, включа един ден, година. Пак един ден, година, да. И когато това нещо го приложим към 70-те седмици, вместо 490 дни, дава 490 години, изведнъж става възможно месеца да дойде за толкова време. Само че Бог не иска да разочарова своите. Нито Даниил, 2300 денонощия, така: Господи, какво ще бъде тогава? Даниле, ти си отиди сега. Много мекичко даже го казва Бог. Заспи с другите, ще имаш един ден, дела си, ти си свърши твоята работа. Разумните ще разберат. Много хора ще изследват, ще търсят. Бог насърчава това. Но разумните ще разберат. Другите няма да разберат какво се случва даже. Та в този смисъл ние трябва да живеем с мисълта, че края на света няма да дойде за нас днес, но и същевременно, ако ние умрем, той ще е дошъл за нас. Защото да. Библията описва смъртта като сън, и буквално хората ще отворят очите си след това. Да. Ще видят нещо друго. Но това е друга история. И сега, прилагайки го това, ние можем да достигнем много лесно до времето, когато Исус започва да служи. Между другото, Библията не се занимава с неговото раждане, както са се опитвали да изчислят кога се е родил и те. Библията говори за неговото служене. И затова там се казва: от указа, който е излязъл да се съгради Иерусалим до княза Месия, ще бъдат 7 седмици и 62 седмици. Когато Исус започва да служи след своето кръщение, когато той е кръстен в река Йордан от Йоан Кръстител, тогава той заявява: времето се изпълни и Божието царство, не края на света, Божието царство наближи, покайте се и повярвайте благовестието. Така че Исус стъпва на думите: времето се изпълни. Той се движи по разписание. Сега времето е дошло. Това е уникално, защото евреите около 400 или 450 години нямат слово от Бога. Стария завет е прекъснат. Последният пророк казал и това е. Карат по инерция. И изведнъж всичко почва да се изпълнява главоломно. Изведнъж се появява някаква звезда. Не бойте се от небесните знамения. Обаче по времето, когато са били в Вавилон и пръснати сред други народи, евреите са оставили своите писания. И тъй като в книгата Числа, между другото, пише, че ще се появи звезда от Яков, тези хора го тълкуват, че това е царят, който трябва да се роди. Отиват в Иерусалим, явяват се при Ирод, който е царят, питат къде е юдейският цар, който се е родил. Ирод е много интересна фигура, амбициозен цар, направил е за Израел страшно много, обаче е невероятно ревнив. Той избива и други претенденти, дори от собствения си дом. Да. И изнъж някой му се появява от някъде, носи някаква книга и казва къде е юдейският цар, видяхме звездата му на изток. И това не е било някакво небесно явление от този вид. Някой казва Юпитер в съединение с Венера, светът по-ярко двете звезди една до друга. Не е било това. Това е било чудо от Бога, което е водил тези хора. Те вземат това пророчество и отиват. И наистина се оказва, че месията се е родил. И Библията обаче не свързва раждането на Исус с това пророчество за 70-те седмици. Те свързва с неговото служене. И аз си мисля, че повечето от пророчествата трябва да ги разглеждаме така: какво да послужа аз на другите, какво да направя за другите, за себе си какво да направя. Не е край на света важен, а какво да направя преди края на света. Това трябва да е така, което ни движи напред. Исус почва да проповядва Божието царство наближи. Между другото, там е предсказано смъртта му. Остава една седмица, 62 седмици, и преди това 7 седмици са общо 69, 70-та седмица, последната. Половината на седмицата ще направи да престанат жертвата и приноса. Исус започва своето служение, служи 3 години и половина, и някъде там той умира на кръста. И Библията казва, че храмовата завеса се раздира на две отгоре додолу. Това е
завеса, която отделя святото от пресвятото място. И това показва, че служенето в този храм вече не важи. Истинската жертва е дошла. Всички земни жертви, курбани до тук бяха. А в този смисъл, това пророчество е много величествено и много дълбоко, защото то е математическо доказателство, че Исус е Месията. И на този въпрос така погледнат, евреите нямат отговор. Днес. Ако питаш къде е вашия Месия, защото тук пише... Те го чакат още. Те го чакат още. Също той е дошъл вече. И както виждаме, това е наистина край на света, какъвто е бил до тогава. След Христос той вече ще е различен. И това се оказва факт. Ние живеем в един свят, който е тотално променен от християнство. Той не е най-добрия, но е много по-добър от това, което е щял да бъде. И още нещо за тези пророчества. Винаги имат такъв израз, който е странен, когато става въпрос за апокалиптично пророчество. Например, в книгата Откровение пише: и ще бъдат предадени в ръкато до време, времена и половин време. Защо не пише 3 години и половина, а така го пише? А след това се казва 42 месеца. Кой си брои така нещата? Време, времена, половин време, 42 месеца. А след това 1260 дни. Когато ги сметнем, 42 месеца по 30 дни с 1260 и са горе-долу 3 години и половина. Тук разбираме, че пророческата година е 360 дни, а не 365. Така че ето ти един код. Сега вече. И тъй. И Библията... Ден, година, 360 дни е годината. Да. Ай, смятай, който иска да смята. Да. И така, така че виждаме в Библията ето такива пророчества, които са апокалиптични, и там наистина имаме код, който разумните и следващите трябва да разберат. Библията е като има нескрито в нива. Трябва да ровиш да го намериш. Да. Това търсач и купаеш, търсиш указания, намираш, да, и така. Да, да, да. Не е просто четеш и лепваш някаква дата. Там е край на света. Прочиташ, слушаш и пазиш. Mm-hmm. Откровение. Да. Трябва да се пази. То не е дадено за да задоволи човешкото любопитство, а да покаже Божията власт над времето, събитията, и за да ни покаже, че ние трябва също да се починем на тази власт. Да повторя. Ти го казвам, кажи се на изречение. Няма смисъл да смятаме в общи линии, нали така? Да. Не смятайте, живейте живота, който Бог ви дава в този свят. Благодаря ти много. Боже. Много ти благодаря за участие. Беше приятно.